Това, което продължаваме днес да правим, е втора глава на Откровение на Йоанна и днес ще продължим и започваме да разглеждаме всички църкви от Откровение на Йоанна. Днес ще вземем две от църквите и това е Ефеската църква и Смирненската църква. Ще кажа много детайли за всяка една от тях, ще кажа много факти за всяка една от тях, ще кажа много неща, които може би някои от тях сте чували, може би някои от тях ще научите днес. Надявам се, че ще успеете да четете с мене. Надявам се, че имате библии и имате неща записани във вас, защото ще кажа много неща, които трудно биха запомнили повечето хора, а и не е нужда да помните всичко. След това може да се върнете, да си препрочитате стиховете. Естествено ще има и видео, ще качим в YouTube и в групата ще кача аудио. И така, започваме втора глава на Откровение на Йоанна от първия стих. И там се казва така: до ангела на Ефеската църква. Сега, тук се казва до ангела на Ефеската църква, но много богослови и много теолози вярват, че тук не става въпрос за чисто физически ангел, а тук става въпрос за пастира на църквата или човека, който е поставен да ръководи църквата. Защото след малко като прочетем, ще видите нещата, които Бог казва, как ги казва директно на пастира. Той какво трябва да прави, защо го прави и какво трябва да следва, какви инструкции от Бог. Така казват: до ангела на Ефеската църква пиши. Това казва онзи, който държи 7-те звезди в десницата си. Помните, миналата седмица говорихме за това, кои са 7-те звезди и кои са 7-те светилника. 7-те звезди в десницата си, който ходи сред 7-те златни светилника. Говорих за Светая Светих и за шатъра, спомните с това. И вижте втори стих какво каза: зная твоите дела. Е, това е много важен момент, че Бог знае нашите дела. Където и да сме, ни каквото и да правим, Бог знае ни какво вършим. Бог знае ни какво правим. И много често ни забравяме това, че Бог вижда всичко. Че Бог знае всичко. И някак се е глупаво да си мислим, че може да скрием нещо от Отец, от Исус Христос. И вижте, Бог казва директно: аз зная твоите дела, труда ти и търпението ти. И че не можеш да търпиш лошите човеци. И си изпитал онези, които наричат себе си апостоли, а не са. И си ги намерил лъжливи. Или си ги разкрил като лъжливи. Вижте, Словото казва, че ние не трябва да търпим злото. Вижте ли какво казва тук? Изпитал си и не търпиш тези, които са зли човеци. Словото ни казва, че ние не трябва да търпим злото и не трябва да се съобразяваме с злото. Не трябва да позволяваме на злото да бъде в нашия живот и в нашите събрания в църквите ни, и това зло да заразява останалите брати и сестри. И тук се говори за хора, които се вмъкват в църквата. Хора, които се правят на служители, но не са. Вижте какво казват. Те казват, те се наричат себе си апостоли. Дори не се наричат дяколи, пастори. Избират най-високата степен. Апостол. И казват, аз съм апостол. Днеска е много модерно. Особено в Фейсбук ми прави, че много апостоли има. Фейсбук е пълен с апостоли. Апостол, еди кой си. Апостол, еди кой си, да се знае. Да се знае, че човека е апостол, да не се обърка нещо, да му кажеш по име, че ще се обиди човека. Много е опасно това, когато някой се само провъзгласява за апостол, за пророк, за това или за това. Пълно е днеска с такива хора. И виж какво казва, но ти си ги разкрил, че те не са апостоли, че те са лъжливи. За жалост е пълно с лъжливи апостоли днеска. Пълно е с хора, които само изглеждат външно като хора, които искат да бъдат някой си, но те всъщност не са. И виж какво казва: зная твоите дела. Бог знае ни какво вършим. Бог знае греховете, които правим. Бог знае нещата, които вършим. Бог знае там, когато отим на работните ни места, ни какво говорим, какво правим, как се държим, дали ние сме светлината и солта на тая земя. И вижте Деяния на апостолите 20 глава 30 стих. Много важен стих, казва точно това, което отчетахме до момента. Деяния на апостолите 20 глава, 30 стих. Аз зная, вижте, това е апостол, който говори на църквата и казва какво ще се случи. Аз зная, че подир моето заминаване, т.е. когато апостола се тръгне, вижте какво става. Какви каши, какви проблеми започват в църквата. Вижте, аз зная, че подир моето заминаване ще навлязат между вас свирепи вълци. В църквата започват вълци да навлизат, които няма да жалят старото. Ето защо има голяма разлика от пастир и проповедник. Двете неща са много различни. Ти можеш да бъдеш проповедник
и никога да не бъдеш пастир. Но може да бъдеш пастир и да бъдеш проповедник. Двете неща са много различни. Пастирът е този, който се грижи за старото, и пастирът е този, който милее и казва желее за старото. А проповедника може просто да дойде, си каже проповедта и се замине, и никога повече да не го видиш. И вижте какво казва, 30 стих е важния. И от самите вас, от църквата, от християните, тук говорим за християни, за църквата говори. И той казва, от самите вас ще се издигнат човеци, ще излязат човеци, които ще говорят извратено. Та ще отвличат учениците след себе си. Прави впечатление, че тук не говори за хора от света. Тук се говорят точно за тези апостоли, които се наричат, и какво ще направят те. От църквата ще излязат заблуди, фалшиви доктрини, фалшиви неща, фалшиви духове, и ще говорят извратено. Ще изопачават Божието слово, както днес много често виждаме. Някой се взима един стих и изгражда цяла доктрина върху този стих. Първо, това не е библейски правилно и богословски основано правилно. Не може да издържи един стих, никога не издържа една такава теория, която ти си имаш. Второ, Библията никога не си противоречи. Абсолютно никога. Библията е съвършена и тя е цялостна, и тя е пълна, и тя никога не си противоречи. Седно казвам, че Бог лъже или че Бог се е объркал в някой стих някъде. И виж какво казва, те ще взимат и ще отвличат. Ще отвличат, т.е. какво прави? Разделение, разцепление в църквите. Ето кои ги вършат. Хората от църквите, не външни хора. Вълци си, които се крият в църквите, между хората, между светиите. Ще отвличат от пастора хората. Ще лъжат, ще говорят срещу пастора, ще говорят срещу апостола, ще говорят срещу пророка в църквата, срещу брати и сестри. И ще разцепват църквата на две, за може да стане това, което те искат. Вижте, трети стих, се връщаме на Откровение. И имаш търпение и за моето име си издържал и не си се уморил. Вижте, ни като християни тук ни казва словото, че ни трябва да търпим за Христос. Ние не трябва да се умаряме за Христос. Ние не трябва да се умаряме за името на Христос, да стоим твърдо и да не се поклащаме. И да издържим и да не се умаряме. И вижте, Бог го оценява това и Бог го зачита. Защото има много често хора, които тръгват след нещо, хващат нещо да правят и след точно 2 месеца казват, не е моето. Аз го зарязвам, отивам някъде друго, чух нещо друго. Там чух един друг пастор, който говори по-хубаво от тебе. Или нещо друго. И отиват и от църква на църква, и хорят и обикалят и търсят нещо. Такива хора никога не са част от тялото Христово. Те са просто някакви индивиди, които циркулират из пространството и търсят нещо от някъде да приемат и да вземат. Ако ти си част от тялото Христово, сладка, там където си посят, там където си поставен, расти, дай плод, разцъфтявай, помагай, сей, бъди част от това слово, от това, което става там, от това тяло, от това, което се случва в църквата. За жалост имаме такава тенденция в църквите днес, че хората влизат и заминават като една поточна линия. Буквално става като в мола. Влизаме и заминаваме, влизаме и заминаваме. Така се случва. И вижте, тук се говори за хора, които са устояли за Божието име. И знаете ли, аз съм сигурен, че всеки един от нас ще бъде изпитан за това. Някои от вас вече са били изпитани, някои ви предстои да бъдете изпитани и някои ще бъдете изпитани за името на Христос, дали ще останете твърди. Дали ще се продадете на този свят, дали ще се поклоните на този свят и ще се откажете от Христос и ще останете верни и няма да се умаряте за правдата, за истината, за Христос. Знаете ли, че всички църкви от Откровение, които ще прочетем, всички църкви от Откровение се намират в Азия. Абсолютно всички църкви, 7-те църкви от Откровение, се намират в Азия или по-скоро днешна Турция. Днешна Турция. Другия път ще ви покажа карта. Представете си както е карта, така Азия е така. И буквално по брега на Азия, на морето, всички църкви са там, а от срещния бряг е остров Патмос. Сещате се какво е остров Патмос и кой беше там. След малко ще кажем за него. Сега. Но тогава това не е било Турция. Това е било друга територия тогава. И град Ефес, и църквата Ефес, Ефеската църква, която ще разглеждаме днес, днес се намира в турското село. Днес там е турско село, защото там е останало само развалини. И тук там някои разкопки правят и се намират някои неща. И днеска там има турското село Селджик. Турско село има там. И разрушават това, което намират, и разграбват и какво ли не. И то се нарича Селджик, защото през 14 век
един турски военачалник превзема град Ефес. Буквално го превзема и го унищожава, срива го с земята. Направо го срива с земята. И затова днеска, това е турска област и това село Селджек и до днес стои там. Много, много често има много християни, които отиват да разгледат тези земи и разбира се, може да се видят някои неща, но повечето от тях, огромна част, са просто разрушени камъни. Според данните, които имаме, апостол Йоан е живял последните си дни в град Ефес. Знаете, той е бил първо в остров Патмос и след това той се мести в Ефеската църква. И те са били много близки, буквално ги е разделил само едно много малко разстояние. И апостол Йоан е прекарал последните си дни в Ефес и той е живял там и е починал от естествена смърт. Знаете, той е единственият апостол, който е умрял от естествена смърт, а не от мъченическа смърт, както всички останали. Града Ефес е бил буквално на брега на морето. Буквално на брега е бил. Сега, днешно време не е така, защото това се е отдръпнал, брега се е отдръпнал и вече Ефес или селото, което е в момента, е доста по-навътре. Но тогава буквално града е бил на брега. И град Ефес е бил много ключов град. Той е бил много богат, много голямо развиващ се град, голям град, който са пристигали много кораби, търговски кораби, които да търгуват, кораби, които да продават, да купуват. И там се въртява много голяма търговия в град Ефес. И знаем, че когато апостол Павел е бил там в Ефес, той поставя за църквата се грижи един човек. И сигурно се сещи кой е този човек, кой става пастир в църквата в Ефес. Това е Тимотей. Тимотей става пастир на църквата в Ефес. Това е много важно, го знаете. Така че, когато четем книгата Откровение, втора глава и църквата Ефес, това може да го отнесем директно, че е писано за Тимотей. Това е директно писано за Тимотей, за пастира на църквата, за Тимотей. Така че, когато четем Откровение на Йоан, трябва да знаем за кого е писано това, към кого и за кого. И казахме по-горе, че е писано за пастира на църквата, а пастира в Ефес е Тимотей. Ефес е евангелизиран на първо място от апостол Павел и от още двама негови помощника. И сигурно ги знаете, това са Акила и Прискила. Чували се за тях, знаете кои са те. Това е семейство, християнско семейство. Акила и Прискила са били мъж и жена и те са били заедно помощници на апостол Павел и те са евангелизирали град Ефес. И това се е случило някъде 54-57 година след Христа. И тези хора са тези, които са донесли за първи път благовестието в град Ефес. Отиваме 2 Тимотей 2.15. 2 Тимотей 2 глава 15 стих. И това е към Тимотей отново. Вижте, отново Павел говори към пастора на църквата, към Тимотей. Старай се да се представиш одобрен пред Бога като работник. Вижте, на първо място ни трябва да се стараем пред Бога да бъдем одобрени. На първо място. Това е най-важното. Защото пред хората може да играем всякакви роли, да правим и да изглеждаме по всякакъв начин. Но вижте Павел какво казва. Пред Бога да бъдеш одобрен работник, който няма от какво да се срамува. За какъв срам говори тук? Ами за начина на живот. За греховете, които правим, за нещата, които вършим, нещата, които допускаме, компромисите. Като излагаш право словото на истината. Кое е словото на истината? Това е Исус Христос. Тук се говори за Исус Христос, така аз съм пътят, истината и живота. Исус каза, аз съм Словото, аз съм хлябът, който слиза от небето. Това е Исус Христос. Той му казва, не се срамувай да говориш за Исус Христос. Не се срамувай да изговаряш, да отваряш устата си. Това говори Павел на Тимотей. 2 Тимотей 4:5. 2 Тимотей 4 глава 5 стих. Отново към Тимотей. Но ти бъди разбран във всичко. Във всичко. Понеси страдание. И след малко ще разгледаме защо му казва това. Извърши делото на благовестител, изпълнявай службата си. Вижте ли, тук се казва, че апостол Павел казва на Тимотей, бъди пастир на тая църква, но и благовестител. Обикаляй в града и благовествай. И тук се говори също и за нас, че не е нужда да чакаме някой благовестител да дойде някъде и да говори на нашите хора в града. Да направят евангелизация или на нашите роднини. Това се отнася също и за нас. Но за какви страдания става въпрос тук? Той казва,
понеси страдание. За какви страдания става въпрос? Знаете ли, че Ефес е бил главният град в Йония или Азия? В главния град в Йония и третия по големина в Римската империя. Ефес е бил. Третия по големина. Бил е огромен град Ефес. Естествено, първо е бил Рим, след това е бил Александрия и накрая идва Ефес. Третия по големина град. Огромен град е бил Ефес. Много богат град. И Ефес е бил толкова развит, че е имал невероятни постройки, невероятни здания, невероятни постижения са строяли. Невероятни. А проблема обаче, който Ефес е имал, че почвата в Ефес е била блатиста почва. Не са имали нормална земя, нормална почва. Кална, блатиста почва. И инженерите тогава, за да построят огромните здания и огромните храмове, са измислили нещо невероятно, което до днес много инженери се чуят как са го направили и ползват много идеи от тогава. Това, което те са направили, те са взели дървени въглища и са взели, защото кълта, когато сте слагат основи, тя потъва просто. И когато имало земетресение, всичко е потъло и се разрушава. И инженерите взимат дървени въглища и вълна и ги смесват. Смесват ги и правят такава основа и ги поставят под колоните на сградите. И когато започва земетресение, нещо става, това помага на сградата да издържи на земетресението, да ни се срути. Така те са строяли невероятни сгради. Невероятни сгради. Също много голямо нещо е, че в Ефес се построява храма на Артемида. Сещате ли се коя е Артемида? Която наричат Великата Диана. Великата Диана. Сещате ли се това от Библията? Това е нейният храм. Огромно здание. Огромен храм, който се е строял 120 години. Започнал един архитект да го строи храма и след това той умира и неговия син продължава да строи още храма. Огромно здание. Всички царе в областта, всички богати хора са дали невероятни големи богатства да се построи храма. Невероятно много финансиране, за да построи този невероятен идол. Огромен бил, огромно, огромно здание, хора. Огромно. И 120 години това нещо е строяло. Представи за какво говорим. И църквата Ефес е била там. Там, в този град. Ефес е бил град на много грях и на много идолопоклонство. Много. Навсякъде имало капища, навсякъде идоли и много, много грях. Много грях. Малко ще разберете защо. Има обаче един човек по това време в Ефес, който се казва Хиростратор. Хиростратор. Много интересна личност. Много интересна личност. Този човек е имал една идея. Той е искал да остане запомнен за всички времена. Да го запомнят с нещо, което той иска да направи. Познайте какво прави. Отива и запалва храма. Отива и го запалва и го унищожава до основи. Срива целия храм, хора. Нещо не е бил наред човека. Слава на Бога, че го е направил. Идолите падат и се стриват. Обаче това е била идеята на човека, че той искал да го запомнят. И ефеските жители толкова много се вбесили се и доста че се казали, ние няма го запомним изобщо и ще изтрим от цялата история името му и го изтриват от всички документи, от всичко, целият му род го затриват. Но естествено, както виждате, не са го забравили. Аз днес говоря за този човек. Не са го забравили. Така че има и такива моменти в историята. Отиваме в Ефесяни 6 глава 11 стих. Защо е имал този храм там? Сега ще прочетем и ще разберете защо Ефесяни 6 глава е толкова важна за църквата в Ефес. Защо Павел говори тези думи? Сега ще ви стане ясно, сега ще ги навържем нещата. 11 стих четем надолу. Облечете се в Божието оръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу плът и кръв, а срещу началството, срещу властта и срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Павел им казва, аз знам къде ви е църквата и знам какво става там. И нашата борба не е срещу това, което става. Ние не можем да отидем да разрушаваме храмовете, не можем да се бием срещу хората, но срещу началството и властите, които властват върху Ефес. Вижте, това е било невероятно капище там. Огромни храмове, много идоли. И той каза, за да успеете. Началство и власти има. Ето какво казва. Вземете. Защото някои християни се оставят Божието оръжие. Някои дори не го знаят къде се намират, дори да им трябва. Не могат да намерят. Вземете Божието всеоръжие, за да може да се противопоставите в злия ден, да устоите. И като надвиете всичко, да устоите. Ето защо Ефесяни 6 глава
се свързва с Откровение 2 глава за Ефеската църква. Това са същите неща, които говори Откровение 2 глава. В Ефес има една агора. Не знам дали сте чували за агора. Агора, това е едно много голямо търговско място. И то е било като една огромна сграда, като шатри, с много неща. И това е било като днешните наши молове. Огромен пазар и днешния мол, може да го наречем така. И там всеки е ходил да пазари, да продава, да купува. Всички търговски кораби са спирали там, са изнасяли стоката. И всеки е знал, че ако ти искаш да купиш нещо, отиваш и там ще го намериш. Но, има едно но. За да влезеш в търговския център и в агората, има едно условие. Има вход. Има вход. И този вход е много интересен какво е той. Не е плащане, не е нещо, което физически можеш да дадеш. Но, всеки, който иска да влезе в агората, да купува и да продава, малко ми напомня на това, което говори Откровение и сега ще видите защо. Всеки, който иска да купува и да продава в агората, да върти бизнес, да купува неща, да си купува храна, трябва да направи едно нещо. Над входа на агората има един огромен, огромен кандилен олтар. Един огромен кандилен олтар, с където може да се кади. И над него там пише олтаря на Цезар Август. И всеки, който влиза в агората, трябва да вземе тамян или ароматни масла и да хвърли, да покади на олтаря, да каже Цезар е Бог. И само тогава влиза вътре. Това е било условието. Не ви ли напомня много на това, което от днешно време малко по малко взимаме и да виждаме? Малко по малко, всеки, който иска да купува и да продава, трябва да направи определено нещо, за да му позволят. И тук е било точно това, че трябва да вземеш тамян, трябва да вземеш аромати, да ги пуснеш в олтара и да кажеш Цезар е Бог. И християните, както си мислите, не може да ходят там. Защото буквално, ако ти вземеш и покадиш на някой друг, освен на Бог, ти се кланяш. Този, на когото кладиш, той е твоя Бог. И християните не са могли да влизат там. Не са могли да ходят, защото не искат да се покланят на Цезар. Сега, това, което е ставало, християните са седяли извън всичко това, и те са имали приятели, които са влизали, невярващи хора, които са влизали, са им купували храна, взимали си неща и са им изнасяли, са им давали на християните. По този начин те са оцелявали. Апостол Павел обаче е бил 2 години в Ефес. Той е стоял 2 години, докато изгради църквата. И също апостол Йоан е бил там. Апостол Йоан също е бил в град Ефес. И Тимотей е бил пастор на църквата в Ефес. И тези хора са работили много здраво за благовестието и за разпространяването на благата вест в Ефес. Четем 4 стих на Откровение. Но вижте какво казва тук вече. До тук той казва какво прави Бог, но ето какво Бог казва към тях. Но имам против тебе, че си оставил първата си любов. Оставил си първата си любов. Какво означава Ефес? Какво означава думата Ефес? Града Ефес, какво означава? Ефес означава отпадане, отпаднал, охладнял. Представете ли си, вижте колко е символично името на града, името на църквата и това, което говори Бог в 4 стих. Невероятно е как Бог се обръща към тях и какво им казва. Отпаднал си от първата си любов, оставил си първата си любов. И точно това означава Ефес. Отпадане, отпаднал, охладняване. И думата да оставиш, нещо на гръцки означава да изоставиш, да отпратиш нещо, което вече не искаш, нещо, което вече ти е безразлично, просто го оставаш и то заминава. Много често виждаме това в нашите църкви. Много често виждам как християните след определени години забравят за първата си любов. Охладняват към Христос. Охладняват към любовта на Бога. Охладняват към Словото на Бога. Все им е тая дали ще четат, дали ще се молят, все им е тая дали ще бъдат на църква днес или не, все им е тая дали ще пропуснат една служба. Той е пастор и другата неделя ще е там. Кога да го слушам? Той другата неделя ще е там. И вижте, това е много, много сериозно, много сериозен укър към църквата в Ефес. Не всичко е било перфектно, както така е изглеждало. Оказва се, че църквата в Ефес отпада от вярата, охладнява. И Бог веднага и да казва, виж, върни се. Върни се, защото не е добре това. И вижте 5 стих какво казва. И така, спомни си откъде си паднал и се покай.
Ето го условието, ето го начин да се върни при Бог. Покаянието ни връща. И вижте, покай се и се върни, и се върни в първите си дела. Кои са първите дела на християнина? Ревността към Бога. Ревността към Бога. Спомнете си, когато сте повярвали в Бога, какъв е бил живота ви, сърцето ви, кое е било важно и как сте горяли за Христос. И проверете живота си сега. И ще може да се направите така доста реална равносметка, къде се намирате в момента. Ако не, вижте какво казва, ако не се покаеш, ако не се върнеш, ще дойда. Вижте Бог какво казва, аз ще дойда при тебе скоро и ще вдигна светилника ти от мястото му. Кое е светилника, казахме? Ако ние като християни, ако ние не светим, ако ние не сме солта и светлината на този свят, вижте какво казва Бог, ще вдигна светилника си, ще взема това, което е мое, ще го взема от тебе. И ако не се покаеш, ето вижте, ще вдигна светилника си мя. Ако не се покаеш, отново казва Бог, ако не се покаеш, но, вижте 6 стих, но имаш това добро, ето отново Бог казва, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Ето вижте, Бог казва, ни трябва да мразим греха, ни трябва да мразим злото и ни трябва да мразим това, тези, които правят зло към Бога. И Бог казва, и аз ги мразя. Кои са николаитите? Кои са тези хора? Много важен въпрос. Кои са тези хора? Не знам дали сте чували за тях, не знам някой дали ви е говорил. Николаитите са били последователи на Николай или на Николаус. На Николаус. И този човек е бил много неморален. Той е бил много развратен. Той е бил част от Ефеската църква. Той е бил вътре в Ефеската църква. И той е подвеждал вярващите да живеят нечестив живот. И тези николаити, те са опитвали да вкарват ереси в църквата в Ефес. Както прочетахме по-нагоре, тези, които се наричат апостоли и говорят извратено и отделят хората от църквата. Това са правили те, това са те. Стихът е за тези хора, николаитите. Или Нико означава побеждавам. Нико, думата Нико на гръцки означава побеждавам. А Лаус означава народ. Или т.е. ако ги свържем двете, тези, които покоряват народа, тези, които мамят и покоряват църквата. Затова се наричали така те. И затова Бог казва, аз ги мразя. Аз мразя това, което те правят. Защо? Защото тези хора са отделяли хората в църква от Христос. Те са ги лъжили, мамили, заблуждавали, вкарвали са фалшиви доктрини, говорили се лъжи и те са заблуждавали хората от истината. Заблуждавали са хората от Бога. И 7 стих казва така, който има ухо, нека слуша. Чувате ли? Всички имаме уши, но дали всички слушаме? Прави впечатление това. Който има ухо, нека слуша. Да, ние всички имаме уши, но дали всички разбираме това, което слушаме? Дали изобщо го слушаме? Който има ухо, нека слуша какво говори духът към църквите. На този, който победи, ето условието, на този, който победи, ще дам да еде от дървото на живота, който е сред Божият рай. Ето го условието. Ние трябва да бъдем победители, ние трябва да стоим до край и ние трябва да бъдем тези, които са за правдата и за истината. Няма значение кой какво говори около нас. Няма значение кой какво вярва. Ние трябва да останем с Христос. Ние трябва да останем с истината, с Божието Слово. Ще идват всяки хора, ще говорят всякакви доктрини, всякакви неща. Аз мисля това, аз мисля онова. Но имаме една истина, едно слово и това е Исус Христос. Ние следваме Него, ние не следваме хората. Ние не сме след хората, ние следваме след Исус. До тук спирам с първата църква, с Ефеската църква. Спирам до тук, за да не остане време за Смирненската църква. Разбира се, мога да кажа още толкова много, но няма да не стигне и цял ден дори. Мога да казвам още толкова много факти за Ефеската църква. Отиваме в Смирненската църква. Откровение, 2 глава, 8 стих, четем надолу. До ангелът на Смирненската църква пиши. Това казва първият и последният, който стана мъртъв и оживя. Затова, зная твоите дела, твоята скръб и сиромашия, но пак си богат. И как те клеветят. Вижте, някой говори срещу църквата. Някой говори срещу служителите. Вижте, как те клеветят ония, които се наричат себе си юдеи, но не са, но са сатанинска синагога. Вижте за какво говорим. Но бой се от това, което скоро ще пострада. Не бой се, защото вижте Бог какво казва. Стой твърдо, не бой се, защото скоро ще пострадаш.
Ето дяволът, дяволът, ето кой го прави, дявол ще тури някой от вас в тъмница. Вижте, Бог ги предупреждава директно и казва какво ще дойде. Някой от вас, за да бъдете какво? Изпитани. Ето какво идва, изпитание. И ще има скръб 10 дни. Малко ще разгледам всички тези символични неща. Ще има скръб 10 дни. Но бъди верен до смърт. И аз ще дам венеца на живота. Който има ухо, нека слуша. Що говори духът към църквите. Който победи, няма да бъде повреден от втората смърт. Сега ще започнем да разглеждаме всички тези стихове едно по едно. Какво казва Библията за това? Смирненската църква е символ през времето на 10-те големи гонения на църквата. Предполагам, че сте чували за тях, имало е 10 големи гонения в църквата. И това е втората половина на първи век до 313 година след Христа. Това се случва. Какво означава Смирна? Смирна означава ароматна горчива смола или горчивина. Това означава Смирна. Днес от град Смирна не е останало много, както предполагате. Само са останали някои руини и много разрушени неща там. Камъни, неща и такива неща. Общо взето не може да се види кой знае какво. И те се намират днес в много голяма близост до третия по големина град в Турция, Измир. Предполагам, че сте чули за Измир. Смирна е точно там. Град Смирна, църквата Смирна е точно там. До третия по големина турски град, Измир. Смирна е бил много древен град. Много, дори по-древен от Атина и от Рим. Толкова древен град е бил Смирна. Много по-древен. Много, много отдавна е имало Смирна, преди да се създаде Рим или Атина дори. Още дори преди 2000 години преди Христа, там са живяли хетите. Знаете кои са хетите? Говорил съм за тях. И хетите са били съвременици на Аврам. Представяте ли си? Какво нещо? През 13 век обаче гърците превземат и завоюват град Смирна и го унищожават направо. Но Смирна се е наричал още Златния град. Смирна е бил много богат град, много търговски град. Много богат. Бил е също на брега като Ефес, както казахте, почти всички са много близо един от друг. Ще покажа карта следващия път. И те са наричали Златния град. Заради централната си улица, която е започвала от пристанището, минава през целия град и стига чак до Акропола. Огромен град е било, огромна улица, която е минала, представете си, от пристанището, през целия град до Акропола и цялата улица е била павирана с чисто злато. Цялата улица. Представете си за какво богатство става въпрос. Града, главната улица, от край до край е била в злато. Павирана с злато. 800 години преди Христа в този град е живял един много известен поет. Много известен. Някой сеща ли си кой е той? Омир. Омир какво е направил? Естествено, какво е написал Омир? Всички знаем. Одисея и Илиада. Омир. Той е живял в този град. Омир. Смирна е бил център обаче на императорския култ. Много, много лошо това до тук. Императорския култ. Какво означава това? Императорския култ. Всеки граждан на империята, веднъж годишно е задължен да отиде в своя град, там където има олтар, посветен на императора, и да покади на императора. Това е било закон. И ако ти не го направиш, ще те умъртвяват директно. Отиваш, покланяш се там на олтара, покадяваш и казваш Цезар, Август е Бог и заминаваш, ще те пускат. Няма проблем. Единствено само евреите са били освободени от този закон. Само те. Те са можели да не го правят това. Само те. Но за християните не е било така. Християните са били гонени и преследвани заради това, защото не са искали да ходят да покадяват на император. Те са ги убивали за това. Но, как християнство е дошло в Смирна? Кой е благовествал там и как е дошло то в град Смирна? Отговорът естествено е в Деяния 19:10. Отговорът на този въпрос е Деяния 19 глава 10 стих. И това се продължаваше 2 години. Така, защото всички, които живееха в Азия, и юдеи, и гърци, чуха Господното учение. Това е Павел. Чрез Павел. Тоест, това, което ни казва този стих, че Павел е проповядал 2 години в Ефес и след това той е обикалял всичките църкви там. Цяла Азия е обикалял.
И след Ефес той е стигнал до Смирна и до следващата църква и, от, и по този начин благовестието идва в град Смирна. Откровение 2.8 казва нещо много интересно. До ангела на Смирненската църква пише това. За първият, това казва първият и последният, който стана мъртъв и който оживя. Вижте, много интересно. Отиваме в Откровение на Йоанна 1, 18 стих е същия стих. Вижте, много интересно. Бях мъртъв и ето оживях. И живея до века. И имам ключовете на смъртта и на ада. Защо? Защо Бог започва с този стих своето послание към Смирна? Защо? Много важен стих е това. Не случайно просто е казано там и не случайно е в 1 глава 18 стих един същ стих. Този стих е бил много важен за християните от Смирненската църква. Много важен. Много важен. Защо? Защото малко след като апостол Павел донася благовестието в Смирна и хората повярват се покаят, срещу хората и срещу християните започва много голямо гонение. Много голямо. Жестоко гонение започва там. И християните са намирали своята смърт в това, че са вярвали в Христос. Много голямо, жестоко гонение. Ще ви разкажа един истински случай. В началото на втори век епископ на църквата в Смирна е бил Поликар. И той е бил ученик на Павел и на Йоан. Това, което става, те хващат Поликар, арестуват го и му поставят едно условие. Или ще покадиш на Цезар, на императора, или те обезглавяваме. Били са такива просто. Просто са били такива. Естествено, както предполагате, той не се е съгласил и отказва да се поклони на императора и те го изгарят на клада жив. Буквално жив. Го изгарят на клада. Защо казвам тази история? Защото тази история отговаря на стиха, който казва горе. Да не се страхуваш, защото Бог е жив. И каквото се случи с тебе, дори да ти умъртвя, дори да умъртвя това тяло, ти ще живееш. Е защо този стих е толкова важен за Смирната църква? Защото Смирната църква е понесла огромни гонения, огромни страдания, огромни преследвания и много смърт на хората там. Много смърт. Много смърт. Откровение 2.9 казва така. Знае твоите дела, твоята скръб. Вижте, имало е огромна скръб върху тези християни. Голямо голение и сиромаши едновременно. Отново беднотия, хората не може да си спосрещат нужди. Огромно гонение. Но пак си богат, казва Бог. Пак си богат. И вижте какво казва след това. И как те клеветят. Клеветят с църквата. Ония, които се наричат себе си юдеи, но не са, а са сатанинска църква. Това са юдеите, това са били еврейските юдеи, които са ходили и са предавали християните на Римската империя. Те са ходили и са клеветяли срещу тях, говорили са и са ги предавали да убиват християните. Ето това означава този стих. Юдеите са клеветяли църквата, пасторите, дяконите, презвитерите, християните в църква. Те са ходили и са ги убивали. Нещо много интересно, много важен факт. От абсолютно всички 7 църкви, които четем в книгата Откровение, единствената църква, която Христос не отправя изобличение, познайте коя е? Това е Смирненската църква. Единствената църква, която няма изобличение от Бога, единствената е Смирненската църква. Уникално, нали? Уникално. Всички други са имали някакви неща, които Бог е имал против и той ги изобличава много лошо. И казва, ако ти направиш това, ще направя това. Единствената църква, която няма изобличение, е Смирненската църква. Запомнете го това. Запомнете го това. Това е било невероятна църква. Това са били християни с невероятна вяра. Невероятна вяра. Невероятна. Откровение 2.10. Не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Ето дявола скоро ще тури някой от вас в тъмница. За да бъдете изпитани и ще има скръб 10 дни. Бъди верен до смърт и аз ще дам венеца на живота. Сега, това, което ни казва този 10 стих и казва, че дяволът ще нападне и ще хвани някой от църквата и ще ги пусне в тъмница, за да се изпитат. Да изпитаме дали наистина това вярваме. Да наистина не сме верни за Христос. И също така казва, че изпитанието ще продължи 10 дни. Вижте, много интересно. Бог дава точно определено време, в което ще има изпитание. Много рядко ще видите в Библията Бог да определя точно време за изпитание и трудности. Много рядко. Но тук се казва, че точно 10 дни. И много богослови тук смятат, че това не са чисто физически 10 дни, които църквата ще бъде гонена,
а тук се говори за 10 гонения и 10 преследвания на църквата Христината в дълъг период на време. В дълъг период. От 81-а година до 313-та година след Христа нещо много интересно има. И това е, че са управлявали 10 императора и всички 10 императора са гонили жестоко църквата. Ето ги 10 дни. Това са били много дълги 10 владения на императори. Много дълго време. Ето за какво говори Откровение. Не са 10 дни, а 10 императора, които са гонили жестоко християните. Убивали си ги, разпвали си ги, какво не са правили с тях. Какво не са правили. Откровение 2.11 казва така. Който има ухо, нека слуша. Какво говори духът към църквите. И който победи, т.е. ако ти устоиш, ако ти не се огъниш пред нечестивеца, ти ще победиш. Няма да бъде повреден втората смърт. Коя е тая втора смърт? За каква втора смърт се говори тук? Много важен въпрос. Отиваме, отговорът е в Откровение 20 глава 14 стих. И смъртта и ада бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. Тоест, тук се говори, че когато дойде съд, ще има, знаете, говорили сме за всичките неща, за ада, за рая, за ломото на Аврам, за Хадес, за демоните, където стоят, говорили сме за Тартарус, знаете всичко това. Това е втората смърт. Когато влязат в огненото езеро, повече няма излизане от там. Това е вечният съд. И това казва, ако ти устоиш, втората смърт няма да те повреди, няма да има власт и сила на тебе. Защото ние ще бъдем с Христос. Ние ще бъдем с Христос, няма да бъдем осъдени. Последният стих, който ще прочета преди да завършим е 1 Йоанново 5.4 и там се казва така. Много важен стих, трябва да го знае всеки един християнин този стих. Защото всичко, що е родено от Бога, ти роден ли си от Бога? Роден ли си от Бога? Ако ти си роден от Бога, ето какво трябва да правиш. Защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. Побеждава света. Ти побеждаваш ли света? Побеждаваш ли света? Успяваш ли се преборваш с всичко това, което света ти предлага? Мамона, славата, греха. Какво ли ни предлага света? Но вижте какво казва. Ако ти си роден от Бога, ти ще побеждаш света. Ето го условието. Ако света побеждава тебе, замисли се какво става в живота ти. И вижте какво казва. Всичко, що е родено от Бога, побеждава света. И тая победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. Има ли вяра в сърцето си за това, което става около тебе? Защото живеем в много трудни времена. Времена на много изкушения. Времена на много възможности. Тук и сега мога да го получа с едно кликане на телефона, мога да споръчам от другия край на света нещо и да ми дойде дори не е нужно да излизам от вкъщи. Бориш ли се със света и с греха в твоя живот? Бориш ли се? И ако ти си роден от Бога, а ние вярваме, че всички сме, ние трябва да победим света и това, което света прави срещу нас. Амин? Амин? Вярвам, че това, което говорим, носи откровение върху нас, да разбираме всички тези огромни символики и тези детайли в Божието Слово. Ние като християни трябва да разбираме Божието Слово. Словото на Бога не трябва да бъде мъгла за нас и неразкрита тайна. Откровение означава това, да разкрия, да покажа, да изясня. Откровение трябва да бъде най-ясната книга за нас и трябва да я разбираме. Бог да ви благослови.